Сега се отправяме към едно много интересно лично за мен интервю с преподавателят от Нов български университет по корпоративни финанси и данъчно планиране, доктор Емил Калчев, който ще разкрие разликите между базовият модел на Холи Рабушка и този, който е въведен в България, който е в момента. Нека да видим първата част от интервюто. Да започнем с малко предистория. Кога се зароди идеята за плоския данък и всъщност кой беше първоносителя на тази идея? Идеята за плоския данък е близо 30 годишна идея. Първата статия, публикувана по този въпрос, е от 82-а година на миналия век. Два автори са двама американски професори, Хол и Рабушка от Калифорния. И всъщност след това последва един дълъг дебат и тази идея още 80-те години е напълно изкристализирала теоретично и в реализация какво трябва да представлява един такъв така наречен плосък данък. Защо тогава повечето страни доста късно преминаха към тази идея? Като всяка нова идея, изглежда и трябваше време да стане популярна. И тя стана популярна и според мен тя не стана бавно популярна, за разлика от много други икономически идеи, които се забавиха във времето. Виждаме, че към момента над 22-23 страни в света имат плосък данък или поне така твърдят, че имат такъв плосък данък. А какви са спецификите на чистия модел на плоския данък? Чистия модел на плоския данък, всъщност това е и плоския данък, не е един данък. Това е една подоходна данъчна система, която фактически натоварва с данъка потреблението. И тази система се състои от два данъка. Данък върху доходите от труд и данък върху бизнеса, т.е. върху доходите от капитал. И особеното или най-важното за тази идея, което е и най-популярно, че тя е изключително проста. Декларациите и на двата данъка, които тя съдържа, могат да бъдат събрани на пощенски картички, т.е. може да си представим, че един лист А4, какъвто познаваме от всекидневната практика, може да събере повече от двете декларации на двата основни данъка и това е нейно огромно достоинство, защото тя изключва на места на данъчни консултанти, счетоводители и така нататък. Всеки сам може да се декларира данъци и за всеки е ясно данък върху какво плаща. Освен това, оригиналният плосък данък е прогресивен, макар и така снабден с така наречената скрита прогресия, т.е. комбинация от пропорционален данъчен размер и необлагаем минимум, при това доста щедър. Нещо, което у нас поне не е известно, така широката общественост си мисли, че плоският данък трябва да е непременно пропорционален и да не е прогресивен, а оригиналната версия е прогресивна. Каква тогава е картината у нас? Ние въведохме плоския данък или не съвсем? Според мен е българският данък върху доходите, въпреки че се нарича плосък данък, той почти няма нищо общо с оригиналната концепция за плосък данък, така че по мое мнение България ни най-малко не действа плосък данък. Ние нямаме плосък данък. Просто беше изгодно, според мен, за тези, които настояваха за него и за тези, които го въведоха, да бъде въведен някакъв такъв доморасъл, български плосък данък, който няма нищо общо с оригиналната версия. Какви са разликите между нашия модифициран плосък данък и оригиналния базов? По-добре е да ме питате кои са приликите, защото разликите са твърде много. Първо, цялата конструкция, като разликите, ето, българският данък е пропорционален, докато плоският данък е прогресивен. Ето ви една съществена разлика. Другата разлика е, че самата конструкция на данъка е абсолютно различна. Нашият личен подоходен данък или данък върху доходите на физическите лица, както той се казва, той не е данък само върху труда, а е данък и върху малкия дребния бизнес. Например, свободни професии за наичи и така нататък, еднолични търговци. Нещо, което при плоския данък не е така. И обратно, нашият корпоративен данък е само данък върху юридически лица, т.е. данък върху по-едрия бизнес, докато в оригиналната система бизнес данъкът е върху целия бизнес, малък, голям и всякакъв. Ето ви една съществена разлика в конструкцията. Българският корпоративен данък
няма абсолютно нищо общо с плоския данък. Това е данък, чиято основа е така наречената данъчна печалба. Докато понятието печалба изобщо не присъства при плоския данък, там се облага паричният поток. Или казано простичко, при плоския данък нямаме амортизации. Отворете българския закон и ще видите, че над 10 страници законодателя използва, за да регулира така наречените данъчни амортизации. Това е нещо революционно. Т.е. всички дълготрайни активи, които предприятието закупува, веднага са разход, а няма нужда от 10, 15, 20 години чрез амортизациите те да станат такъв. Една абсолютно съществена, фундаментална разлика между двете концепции и между многото други, разбира се, които така най-осезаемата разлика може би за хората е, че нашият данък и след въвеждането на така наречения плосък данък не стана по-прост. Напротив, ако сравните данъчните декларации преди въвеждането на плоския данък у нас и след въвеждането, данъчната декларация е толкова сложна, колкото и преди. Казано простичко, в нашия закон беше променен общо взето един параграф. Данъчната тарифа беше сменена с пропорционална ставка и това беше българския плосък данък. От гледище на плоския данък той изглежда като автомобил с шаси на Форд, вероятно колелета на Мини, двигател на Мерцедес, т.е. абсолютен сбиртак, ако трябва така да се изразя по-пластично. Господин Каролев, фърха ви ръкавицата. Имаме ли плосък данък и той ли е виновен за тези... С много от нещата, които казва преподавател от Нова Бърсна университет, съм съгласен, ама това според мен не е недостатък, е предимство. Понеже според мен го обясни много сложно и само хора, като може би мен и професора, който така предполагам като мен е навлезал в детайлите, аз съвсем кратко ще обясня каква е основната разлика. Защото също си има две основни разлики между оригиналната идея и тази, която е в България. Едната е, че оригиналната идея има облагаем минимум. Извинявам се, не облагаем минимум. И той е доста висок. Другата идея, другата разлика е, че идеята на плоския данък действително означава да няма никакви изключения от вратички, преференции, било за общини, където няма имало безработица, за каквото и да е. Също и амортизациите, нали, както каза преподавател на Нови Бургски университет, взимаш приходите на фирмата, вадиш само разходите за труда и другите разходи, те наречените преки разходи, и каквото остане го облагаш с един наставка. Амортизацията се взима на 100% при самата покупка на... Тя въобще не се има предвид, нали? Да, което в България това действително... е много не само в България. Ако погледна, примерно, той, защото аз съм го гледал, имаше години, в които аз бях данъчно задължен в Съединените щати. Техният данъчен код е такъв. Има над 1 милион данъчни експерти, които това има работата. Те попълват данъчните декларации на американските физически лица, не само на фирмите. Така че, сега да се върна обаче на тези две неща. Това, че в България не се въведе класическия, да го наречем класически, защото те са го предложили тези два професори Станфорд, модел на плосък данък, в който има необлагаем минимум, според мен е добре и ще ви кажа защо е добре. Ако има някакъв необлагаем минимум, това е много ясен стимул за тези, които искат да оптимизират разходите си и да крият данъци, да назначават колко си може повече служители, точно на нивото на необлагаемия минимум. Разликата в реалната им заплата да им плаща на ръка и така да не плащат никакъв данък. Това е, нали, навсякъде се прилага, поради което въвеждането на необлагаем, премахването на необлагаем минимум разширява данъчната основа и прави също плоския данък в този му по-балварен вариант по-справедлив, защото според мен колкото повече хора плащат данъци, толкова по-справедливо. Второто нещо, обаче колегата е прав, би трябвало да се, като направи на първата стъпка, да се направи втората стъпка, да се упрости още повече данъчния кодекс в България и да се премахнат, защото и сега има най-различни преференции. И също, това го говорим много отдавна, няма логика едноличните търговци да са с 15%, там трябва да стане 10%. Това е двойно облагане. На вече нетен доход се облага още веднъж. Там обаче, понеже пак има изключение. Там първо, ако си едноличен търговец, първо имаш право на нормативно определени разходи, които ти си изваждат от прихода ти и след това, каквото остане, го умножават с 15% ставка. За да стане и там после, за да бъде и там плосък данък, трябва да нямат едноличните търговци право и всякакви свободни професии, като юристи, например, лекари, на никакви нормативно определени разходи и след това да бъдат облагани само с 10%.
Едно нещо, което никой от нас до сега не говори, според мен е много важно, макар че беше загатнато от преподавател от Новия български университет, е, че ако се въведе истински плосък данък, той много опростява цената по обработката на данъците. За България не се правят такива изследвания, но скоро четах едно изследване, публикувано за Съединените щати. 27 милиарда долара годишно се харчат от фирми и частния сектор по точно тези данъчни консултанти. Ако стане като в Естония, където действително данъчна декларация е една страница и между другото работниците, служителите въобще не попълват данъчна декларация, освен ако нямат някакъв друг доход. Защото там данъка им се отдържа от работодателя и те не са задължени по закон да попълват данъчна декларация. Представете си колко милиарди в колко страни ще бъдат спестени. Сега да се върна малко на коментара на професора. Аз имам точно обратното мнение. За съжаление нямам в мене цифрите, но всеки може да ги провери. Вашата телевизия така според мен е ориентирана към по-интелигентните зрители. До момента, в който световната икономическа криза и след това България, която малко с лак влезе в нея, беше засегна публичните финанси на България, абсолютно не е вярно, че нямаше позитивен ефект от плоския данък. Нямам точните цифри, но много по-висок ръст има на данъка, приходите от данъка, както от общ доход, така и от корпоративния данък. И той е изчистен от ръста на икономиката. Тоест, ясно се вижда ефекта от изсветляването на икономиката. Аз точно това казах, че абсолютно ясно данъчните приходи трябва да се, и аз нямам точната статистика, да се разделят на ДДС приходи, на от подоходните данъци приходи, от акцизи и така. Да, и преди това трябва да се изчисти, за да сме обективни от ръста на икономиката и то инфлационния, защото когато има инфлация, очевидно растат и данъците, защото цените растат и оттам растат и косвените данъци най-вече. Така че преди да влеземе в криза, това беше ефекта ясен. Нещо повече, като влезахме в криза, всичките данъци спаднаха, но най-малко спаднаха точно тези данъци, които са обект на плоския данък. Тоест повече спаднаха косвените данъци, данък ДДС, акциз и много по-малко спаднаха данък общ доход и корпоративния данък. И още нещо последно. Много ми е интересно, професор, просто искам да ги видя тези цифри, които вие споменахте, как по 20% последните две децили, как се казва на български. Как се казва? Децилни групи. Децилни групи, т.е. най-богатите 20% и най-бедните, са тези резултати, които вие ги казвате. Това, което вие казвате, може само да е резултат на статичен ефект. Т.е. да сте видяли някаква цифра и да сте казали, окей, ако те ги бяхме умножили не по 10%, а по еди колко си процент, е такъв ще да е резултат. Ама нямаше да е такъв резултат, защото голяма част от тези хора щяха да продължават да си оптимизират абсолютно законово, тук не говоря за криене на данъците, данъчната си тежест, както го правиха преди, чрез офшорни компании. И всъщност аз лично съм такъв пример. Аз, понеже беше законно, моята компания беше преди години регистрирана в офшорна зона, но законно, т.е. не нелегална офшорна компания. Аз и моят партньор бяхме собственици на тази офшорна компания в Кипър, защото просто в България данъците бяха много високи. И тогава ние плащахме малки данъци законно в България и също малки данъци законно в Кипър. В момента, в който данъците в България станаха нормални, ние затворихме нашата офшорна компания и плащаме данъци в България. И ето ние сме малък пример, защото ние не сме голяма компания, но мога да ви кажа и с това свършвам, много големи компании, които го направиха. Generali, един от големите застрахователи, си затвориха кипърски офис, който им обслужваше бизнеса в Централна Европа и го отвориха в България. И сега стотици милиони, може би не годишно, но поне десетки милиони данъци, вместо да отидат в Кипър, влизат в България и също вместо да има кипърски счетоводители, кипърски юристи, които работят за Generali в Кипър, работят българските юристи и българските счетоводители за Generali в България. Отправяме топката. Може би кратък коментар относно интервюто, първата част от интервюто. Ще видим и втората малко по-късно на доктор Калчев. Смятате ли, че наистина се различава основната идея за плоския данък в България и може би ще вземете отношение най-вече от липсата на необлагаем минимум? Прав е колегата, че не е приложено в класическия му вид, но аз смятам, че спорът е по-скоро теоретичен. Дали си бил спазил това, което класиците са казали преди време или не. От това, което се случва в България, имаме единна ставка, т.е. първия признак, и то ниска, обикновено се смята под 20%. На 100, България има 10 на 100, да се премахне необлагаемия минимум, също го имаме.
премахване на двойното данъчно облагане също е на лице, въпреки че частично, това не е доведено до край. И прилагане на така наречения териториален принцип, плащаш там, където си изкарал парите. Аз се връщам отново към основната идея, защото сме на петата година от прилагането на плоския данък. И вече не можем да разсъждаваме абстрактно. Трябва да се запитаме, спечели ли България или не. И ако спечели, кой в България спечели от прилагането на плоския данък и нищия корпоративен данък и кой загуби? Това беше моята теза. Ние отдавна спорим с колегата Каролев. Аз твърдя, че се извърши преразпределение, това число поради премахването на необлагаемия минимум от нискодоходните към високодоходните групи, просто с едно решение. Въвеждането на плоския данък. А що се отнася до това, че в България имаме прилив на плащане на данъци от големи корпорации или на инвестиции, аз не виждам подобни данни. Имаме лек, той е прав, имаме лек ръст на постъпленията от преките данъци през първата година, 2008, и след това тръгна отново надолу. И причината не е само в кризата, причината е в редица други фактори. Можем да говорим на тази тема. И накрая, понеже беше даден пример за пример Съединените щати. А пред мен е един от най-новите анализи на професор Оренстейн от Джон Хопкинс през ноември, университета Джон Хопкинс, който по повод на предстоящите избори и дали кандидата на републиканците ще се наложи и водеща на една от най-богатите страни в света ще въведе плосък данък, казва следното. Ако Америка иска да бъде страна с разбити финанси, некомпетентно управлявана и да даде простор на интересите на олигархията, нека да въведе плоския данък. Тя има това е неговата оценка. А Обама преди 3 години, когато го попитаха, ще въведе ли плоския данък, тъй като САЩ е родината на тая идея и на този модел, той каза на несериозни въпроси не отговаря. Правиме кратко прекъсване и се връщаме отново в студиото с продължаване на дискусията. Бруния вътрешен продукт, поне Обама е адски сериозно.